Hai, niște gledele, hai să vă-i sprușteau! Govorii, bai, brother, gemile! Dați apoi avent! A, cu govișta mea! Tu-i să o nezbamță-ta mea! Starți-te! Ut-mă piciotu! Vai, ce-am dar ca acțiratcă! Copra-ți tu coștii mea, migile! Nă-li mai scoli hutcăștă mea! Здравей, бай, брагър. Ние се върнахме да ни платиш, дължиш ни по една пенсия. Сега аз да кажа. Аз да кажа. Млек ти бе! Ни такова за пенсиките да... Млек ти бе! Ници ми на години, че! Ници ми на номинации, че! Сега, вижте ко, старци синодални, изключително, ми бяхте блети през този сезон. Стига бе, стига шушукъх ти бе! Стига шушукъх ти как, шушуми ги! Чега стои шушумушу, бе! По цял ден само шушукачи по кюшетата, бе! Натупчи ми главата, бе! Чули, ба? Кума ли то? Ние тук, Шагдар, не знаем въобще къде се намираме. Това въобще не е за подражание и въобще нямат никакви възпитания. Това са някакви простаци. Ради, ние сме ради. Като... Това лицемерие е като аз просто не знам. Толкова лицемерни... А, че! Лицемерни? Пък ви шотни сте! Само им шушукате зад гърбовете! Ся, пенсионирани птички влюбени! На бай, брадър, сте му много статични, бе! Няма тук един нормален, разумен човек, с кого да контактуваме. С руската съдържателка на публичен дом. Де, по-меко говоря, аз тук трябваше да те прекъсна, да, малко. Следващия път ти ще говоря. Абе, ей! Амче ви, къде си мислихте, че влизате, бе? В санаториум за изобретатели ли? Кад знаете, че ще напълня къщата всякаква измет и сволач? За къв чеп влязахте? Трябват ми парите от голямата награда, бай брада, за да си довърша гениалното изобретение. Радека. Казах го. Знам като и той тукухо изобретение. Лека кола, деца движена, чешмяна вода. Нещо се объркал с тази гейка. Само той ще кажа. Цевдар е гениален, Цевдар е моя гений. Ценим са. Ни гей ще повърна, ма. Чига го лигави, ма, кума ли то? Ам, че стига шушуках ти, шляш, ма, за просто тебе. Сега, за да предотврати сриването на безценния си рейтинг, бай, брадър, ви пускай на мисийка. Искам от вас да правите атракции, като не с другите джибили. Господин брадър, не ни карай да падаме толкова ниско. Това не е нашето ниво. По-добре да ти изрецитирам нещо на Яворов. Това за Андрешко, за Андрешко. Всички сме в блатото. Ами, чикве! Докъде я докарахме? Ще рецитира! Глупости! Сбъркали сте шоуто! Сега първо, бай Чавдар да наплюй кума лиса. Както Цветюлин, плюйше хубавенския повтор Ива. Айде, плюем, само ме греша с нашата неразделна вечна и щастлива любов. Знам, истината на нашата любов. Радо, хубаво си загърлен. Тук е така да се вижда. Да, моето момче. Готова съм. Достатъчно, бе, ти се увлечи, бе. Сега, искам да имитираш как чехала Давид си бърка в носа и прави топки, а на големи топки. Не дейте така, бе, аз съм културен човек, аз съм изобретател. Бъркай, да сляза, аз ти бръкна. Айде, направи го моето момче, обичам, ти знаеш, че обичам. Ти не гледай, обърни се, Рада. Така, добре ли? Ай, всяка гарадка да си покажи цомбата, като украинския травещуга Анжелика. Това младите хора го практикуват, аз не съм... Да, извади. Ако искаш, помогни ми шо. Не, стоп, идей, размисли, не показвай нищо, ще изгубим детската и всяква друга аудитория. И последно, Минджили, искаме и ся да ми се изплющите. Това вече не. Не мога. Това няма да е. А ако ви джигна пенсиките? Това се бие с моите морални устои, ама... Раде, да го направя за теб, обичам те. Не, Раде, аз не съм за парите. Чавдар мога да го направя. Аз не съм за парите. Иде, аз дали ще мога, като не знаеш, че последният път беше толкова трудно. О, дали ще можеш, бе? Да дигнеш самолета ли? Ти от кога не си летял с самолета, бе? Пилот? Последното беше за златната сватба. Раде, помниш ли колко беше хубаво, Раде? И на платинената за малко да го направя скоро. Да, дете, целуна. Беше набрал скорост по пистата, ама не можа да отлепи колесника. Ей ли? Айде бе, ай почвай бе. Ай, стайно ти сипах в трента. Виагра, кисълто мляко. Ради сърцето.
Лошо ли ти е, моето момче? Лошо ли ти е? Почна. Аз от тук го чувам. Не спирай, пъшкай. Това иска. Сърцето, пъшкай, ради, моето момче. Пъшкай. Ради, помощ. Само мъдръж, моля, обичам те, да. Нашата любов беше на Ради. Ай, браво! Усещам да как ми се получават нещата вече. Ате! Аз я получи едно инфаркт, ще ми се дигни рейтинга. Не спирай, Чадарчо, не спирай, моето момче. Пъшкай, искаш ли да ти рецитирам две хубави очи? Ти много хубаво ги рецитираш. Млъкни ма! Две хубави очи, три хубави очи. Менко ми трябваше Яворов, ще я го вкарам в къщата ма. У нея е разработка за носилката Ради. Ще издам, моето момче. Обичам те. Айде, изнася ти го. С носилката да стане малко и екшен искам така. Да живнито и шоу вече, бе. А бе, този рейтинг да не разче по дърветата, бе. Всичко аз трябва правя в тази къща. Да се плющам в чиквата куха.